Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Настанявай се удобно, защото днес ще споделя с теб нещо изключително интересно и много ценно и както винаги много полезно. Моя ритуал за здраве и спокоен сън. Онова, което правя почти всяка вечер, когато имам възможност през цялата година, но и също така в месеците, в които имам нужда от малко повече здраве, в моментите чисто енергийно, в които така се усеща малко повече напрежение, като например в енергийната среда на пълнолуние или тогава, когато човек е имал много тежък и напрегнат ден, този ритуал, който правя аз, е изключително полезен за мен и вярвам, че също така ще бъде изключително полезен и за теб. Нещо много простичко, но както много пъти съм ти споделяла, аз вярвам, че именно простичките неща, които обаче се повтарят в някаква редовност, всъщност правят голямата работа и всъщност правят големите градежи и огромните промени, които се случват в живота на човек. Не случайно едно от нашите любими, наистина между нас, в нашата си групичка, пожелания, които си отправяме, е пожелание за меден ден, за медени мисли, за медени преживявания, защото моят ритуал е свързан именно с меда. Малко по-късно ще ти разкажа как точно го използвам аз. Но нека първо няколко думички за меда. Любимия продукт на моя гуру Мечопух, любимия продукт още от древността, едно от тайните средства на така древните лечители, за който се смята именно за меда, че лекува над 500 болести. Меда е природен антибиотик, природен антисептик, природен консервант. Знаеш, че мед в абсолютно идеално състояние е открит на буквално няколко хиляди години, защото меда е естествен консервант и защото той не се развали, защото фабриката на пчеличките го създава по най-съвършения начин. Всъщност пчеличките, правейки меда, събират цветния прашец от цветята и билките. И всички характеристики, които има в билчиците и в цветята, те се предават именно в меда. Така че това е изключително ценен продукт. Освен всичко останало, ние живеем на една територия, където имаме наистина и все още може да се намери прекрасен мед. Та, какво правя вечер, непосредствено преди да си легна? Рецептата е много простичка и тя е в чаша топла вода да разтвориш лъжичка мед. Сега, тук искам да направя няколко много важни коментари относно водата. Водата е добре да не бъде нито студена, защото меда няма да може да се разтвори в нея, но не бива да бъде и прекалено топла. Около 30-35 градуса някъде приятната температура на тялото. Това е водата, която от една страна ще разтвори меда, от друга страна няма да унищожи неговите ценни съставки. Но, онова, което много лечители казват е, че водата, когато се разтвори, меда, когато се разтвори във водата, всъщност се активират някои негови съставки, които не са активни в просто сурово състояние да ядем мед. От една страна, меда е пълен с ензими, които всъщност се активират и през нощта те подобряват чревната флора. Така че това е нещо изключително ценно. Защо обаче не е просто мед, една лъжица мед, която да хапнем преди лягане? Причините са няколко. И на първо място, меда, когато е разтворен във вода, е много по-щадящ за стомах. От друга страна, както вече казах, смятат лечителите, че някои от ценните съставки на меда се активират именно когато той се разтвори във вода. И това е една напитка вечерно време, която прави истински чудеса. Още нещо обаче, преди да ти разкажа всъщност какво прави за човешкото тяло тази топла вода с разтворена лъжица мед. Нещо много важно.
не огромно количество. Водата, която аз си разтварям, ето това е моята чаша, която ще си изпия след малко. Тя е приятно топла и уха е феноменално, много вкусна. Тя не е много. Аз не ползвам никога абсолютно пълна чаша. Не, да кажем между 50 и 70 грама приблизително. Разбира се, няма нужда да мериш, но половин водна чаша приблизително. И в нея разтварям една малка лъжичка, ето такава е моята лъжичка, една малка лъжичка мед. Сега, това уточнение е много важно, което искам да направя. От една страна, защото, както много пъти съм ти казвала, говорили сме в темата за водата, когато сме си говорили, когато мине 7 часа вечерта, меридиана на бъбреците постепенно започва да отслабва. И след 7 часа вечерта, водата в организма вече трудно започва да минава и да излиза. Много често задържането на вода при много хора се случва именно защото те пият много голямо количество вода след 7 часа вечерта. От една страна. От друга страна има хора, които си мислят, че тайната на всичко това не е в постоянството и в това непрекъснато да правиш едно и също действие, но да взимаш малки дози, които обаче регулярно да даваш на организма. Повечето хора си мислят, че като изпият една огромна чаша с една голяма лъжица мед, обаче го правят веднъж седмично, например, това е достатъчно. Е, сега ще ти кажа, че всъщност е точно обратното. Малките дози, т.е. не е необходимо някакво огромно количество вода и не е необходимо някаква пълна лъжица с мед. Просто малка чаша вода, половин чашка хладка вода и малка лъжичка равна с мед е напълно достатъчно, за да може да създадеш именно тези неща, за които сега ще ти разкажа. Колко е полезно това? От една страна, за меда се знае още от древни времена, че безкрайно много успокоява нервната система. Буквално казва здравите нерви, меда ги подхранва и се грижи за тях. И когато това се вземе вечерта преди лягане, тогава наистина това способства съня да бъде спокоен. Каквото и да ти се е случило през деня, както и така да си минал през деня, каквито и перипетии да си имал, една приятна чаша топла водичка с мед изключително много ще подобри съня ти. От друга страна, меда е супер храна, супер имуностимулатор, така че ако това го правиш редовно, той истински ще започне да повишава твой имунитет. Ще подобрява цялата храносмилателна среда, цялата ензимна среда, цялата чревна флора, защото в меда има толкова много ценни съставки, колкото аз дори да искам, няма да се сетя за всички. Казват, че цялата Менделеева таблица я има в една малка лъжичка мед. От друга страна, меда ще засити тялото и ако си хапнал по-рано или ако си хапнал лека храна, меда ще ти даде едно много приятно усещане за ситост. От трета страна, неговия супер приятен вкус. Когато си пожелаваме меден ден, защо пък да не си пожелаем и медена вечер? Защото вкуса е нещо, което истински може и има силата да промени начина, по който се чувстваш. И когато ти стане медено на сетивата, тогава ще ти стане медено и на душата. Обаче има още нещо много важно, което аз правя, когато взема вечерно време своята чаша топла вода с мед. Невероятно вкусотия. Поне на мен ми е изключително вкусно. Когато си взема чашата в ръка, отделям си буквално няколко минути така на спокойствие, след като деня вече отминал, след като детето си е легнал, след като имам така малко време за себе си. Когато усещам, че буквално целият свят започва да притихва, това е едно много специално време. И когато си взема приятната чаша в ръка, това е, ето защо го наричам ритуал. Ритуал за лека нощ, ритуал за спокоен сън и разбира се за много добро здраве и за много силен имунитет. Защото това е времето, в което аз започвам да си спомням
малките, големи и още по-големи хубави прекрасности, които са ми се случили днес. Нещата, за които съм благодарна в днешния ден. И по този начин не просто изпивам една чаша медена вода, а изпивам една чаша пълна с благодарност и медена вода. И по този начин, преди да си легна, вместо да си легна с отровните мисли за несполуките, за не много приятните неща, които са ми се случили днес, аз заспивам с усещането за благодарност. Провокирам ума си, правя така, че да накарам ума ми да ми услужи и да започне да връща и да ми припомня всички малки, големи и още по-големи, дори най-дребнички неща, които са ми се случили през днешния ден. И когато си легна по този начин, аз наистина заспивам с усещането от една страна за един много положителен, много ползотворен ден, който е минал. От друга страна, тренирам ума ми да помни, да си спомня и да вижда и да забелязва и да отбелязва хубавите неща, които съм преживяла днес. Защото всеки един човек, всеки един ден има и много хубави неща. Само че понякога прекалено много с лека ръка ги пускаме тези хубави неща, просто и така забравяме за тях. А когато вечер си взема медената чаша, когато е напълна с благодарността и от изминалия ден, когато провокирам ума ми да си спомни всички хубави прекрасности, всъщност това наистина се превръща в един истински успокояващ ритуал за лека нощ. И разбира се, това, което правя, е, че аз съм човек, който заспива през медитация. Когато след като си изпия чашата вода, си легна в леглото и си пусна любимата ми медитация, медитацията, от която имам нужда в момента, медитацията, която е адекватна на начина, по който се чувствам. Именно тогава идва следващият етап, в който позволявам на мускулчетата от една страна на тялото ми да се отпуснат, от друга страна успокоявам ума си напълно и по този начин с един много-много простичък на пръв поглед ритуал аз отивам да си лягам. Да, всичко изглежда наистина много простичко и въпросът е в това не просто да знаем едни хубави неща, не просто да сме чували за тях, но и да започнем да ги имплантираме, когато имаме възможност в ежедневието. Ето този ритуал, който споделям с теб, е нещото, с което заспивам, когато имам тази възможност, разбира се, защото не винаги аз имам такава възможност, то не е нужно абсолютно, абсолютно всеки ден, но медената вода наистина ще донесе изключително множество от хубави аспекти и за физическото ти тяло, и за ума ти, и ако добавиш този мой ритуал към това, изпивайки чашата с медена вода, просто да върнеш като на лента хубавите неща, които си преживял през деня, това простичко нещо, с което ще заспиваш всяка вечер, веднага ще внесе едно ново качество на живота ти. Опитай го и ще видиш, че това веднага ще започне да работи и веднага ще започне да дава невероятни резултати, защото от това зависи начина, по който ще се събуждаш сутрин. От това зависи енергията, която ще имаш на следващия ден. От това зависи настроението, което ще имаш на следващия ден. Така че нещо мъничко, което би правил за теб всяка вечер или когато имаш тази възможност, наистина ще допривнесе още повече за истинско доброто качество на живота ти, доброто качество на здравето ти, доброто качество на начина, по който се чувстваш. И още нещо много важно. Когато си изпиеш чашата с супер вкусна медена вода, не пропускай да си измиеш зъбките или просто да си изплакнеш устата. Няма значение кое от двете, но да можеш да промениш средата в устната кухина. Също нещо изключително важно. Еми, това е мой ритуал, с който аз заспивам всяка вечер. И когато сутрин се събудя, аз имам истинско голямото желание да ти пожелая меден ден. Сега обаче ти пожелавам медена вечер
медени сънища и медени мисли непосредствено преди заспиване. Спокойна да е вечерта ти. До скоро. Медена и споделена да е вечерта ти. Чао, чао!